Добър вечер на всички. Тая вечер сме се събрали, за да направим така едно представяне на уредбата на Пламен Конакчиев, който... Кажи на конака, че много, да много, разбират много, хората. Много, много се занимава с такива неща и е направил една китарна уредба, която е интересна. И сметахме за необходимо, че в рамките на Русе Клиникс можем да представим този продукт. Общо взето, в момента сме донесли освен него някои други неща, които да изпробваме. Като една важна скоба отварям, че продукта на Пламен всъщност са два продукта. В единия вариант е комбо вариант, в другия е глава само. В случая главата сме я захранили с говорител, с обратното. Кабинет, да. Оранжев. Не знам какъв е, защо е такъв оранжев. Изчервил се от срам. Сега, общото, какво ще направим иска, сега първо малко ще поговорим с Пламен за това, какво представлява този основател, защо, какво, как, да. След това няколко китаристи ще кажа, макар че аз съм един от тях и ще имат възможността да посвирят малко с това усилвателче. То е минималистично, можеш и да някаква е такава голяма стена, нали? Затова казвам, че усилвателче, защото е мъничко, портативно е. А пък за главата още повече. И е най-лекият усилател, който може да намерите въобще. Да. 5 кг ти жив усилател, да. Кога пък го стигли? И накрая тези от вас, които имат желание, да са същите китаристи и си носят инструменти или пък може с нашите да пробват, могат също да се включат и да пробват усилвателите. Така, добре. Пацо, здравей. Кажи сега първо защо създаря този продукт. Минче, много си официален бе човек. Значи просто целта на цялата история беше да направя някаква китарна уредба. И идеята беше такава, че не искам да правя Маршал, Фендер или нещо такова. Искам да направя нещо, което е съобразено със съвременния саунд и същевременно да бъде различно. За да може всеки китарист да не звучи като Фендер или като Маршал, да звучи като себе си. Да, затова проектирах този усилвател, че всички ще имате възможности да го пробвате. Нали, всеки предполагам, че има някакви забележки, защото си има някакъв негов си тон в главата. Значи, характерно е в схемотехниката, че е уникална. Тя е проектирана по такъв начин, че изкривява като, казвам, като лампа. Значи, усилвателя, крайното стъпало е проектирано така, че изкривява само в четни хармоници. Нали, включена е специална система, която неутрализира всичко, което е 3, 5, 7 и т.н. дисонансните хармоници са премахнати, естествено, което има много чист тон. Комбото, което е отзади, е идеята за неговото сътворяване да бъде универсално за всякакъв вид китари. Тоест, то звучи еднакво добре и с акустична китара, с китара, която е с твърди адаптери, китара, дето е с по-слаби адаптери. Общо взето, може да пробвате да се изредите с всякакви видови китари и всеки и ще си намерите някакъв тон, който вероятно ще ви хареса. Общо взето, това е цялата идея. Удовлетворявам хобито си, а пък покрай моето хоби вие може да се почувствате добре. Нали, сега няма смисъл да обсъждаме колко хубаво свири или не свири. Всеки може да пробва и ако има някакви забележки, системата е отворена. Тоест, идвате, казвате ми, това ми харесва или това не ми харесва. Ако искате, да мога да направя специален тон за вас. Тоест, идвате при мен, казвате ми, искам да ми направиш това да звучи така, така, така и така. Сядаме двамата или тримата или четиримата заедно и правим тона, който е необходим. Нали, на мен това не ми представлява проблем да го сътворя за всеки един индивидуално. Ето Митко може да потвърди. Вчера ми каза две изисквания, които аз днеска ги изпълних. Не знам, Митко най-накрая ще каже дали съм успял да постигна това, което той е пожелал или не. Или колегата Панко по същия начин. Дали идва проба, казва имам забележка за това, имам забележка за онова, можем ли да бутни малко високи, ниски или каквото и да е в тона на апаратурката. И в общи линии по този начин са създадени тези неща. Те са отворени за всички вас.
Нали, общо взето целта е всеки да бъде удовлетворен и да получи това, което търси. Значи не търсете в тези уредби, още един път казвам, не търсете нито Фендер, нито Маршал, нито Меса Буги, нито Енджел. Няма да го получите този тон. Значи ще имате близък до тях, но различен. Нали, като дължина на тона, като брилянтност, като чистота, като обертоничност или хармонично звучение. Да, ще го имате, но ще бъде различно от тези неща, които най-вероятно очаквате. Сега, другото, което е много е специфично, с всеки един инструмент, съгласуването е много различно. И също голямо значение има какви говорители са закачени на изхода. Значи, общо взето, затова сме направили варианта глава с бокс отдолу и отделно комбо апаратурка, за да може всеки да усети разликата между двете неща. Другото, което е, колкото повече китари и китаристи има, толкова повече различни пръсти и различни китари ще се усети. Защото една и съща китара с двама различни китаристи звучи по два различни абсолютно начина. Значи, общо взето, това е, няма смисъл да говорим повече. Заповядай, Минчев. Говорителя е, значи, е леко широколентов, много широколентов, но е преработен. Значи, позволявам си да разглабям говорителите и да набивам една медна шайба във въздушната мрежа, която изравнява амплитудно-частотната характеристика в средите и високите. И става, значи, характерно и за двете уредби е, че имат подчертани високи среди и високи. Значи, и двете уредби не позволяват грешки при китаристите. Тоест, отчетливостта на тона е много голяма. Чува се стържането на струната, неправилното чукване, цъкането на перото по самата струна, чукането на струната по пракчето, пъкането, дето се получава, се чува отчетливо. И на някои китаристи, които са свикнали да се видят бързо и леко замазано, може би няма да им харесва, но точно за тях съм предвидел там едно копченце, нали, което като го стракнете и изчиства тези проблеми, които може би ще ви прозвучат като проблеми във вашия случай. И това е. Значи, тази отчетливост на тона е търсена с цел при акустично свирене, т.е. акустична китара без резачката, да звучи много ярко и изразително като обертоничност, като звучение. И въобще да звучи като 2019 година, не като 75-та година, нали? На предусевателната е два канала, мръсен и чист, дето се вика. Нали, от този в мръсвия пускате водата и всичко се изтича добре. Нали? Добре се оттича, имам предвид, не се получават застойни петна, за да можем да използваме вакуум след това да ги вадим. Чистия канал, пак казвам, трябва да чуете и да пробвате. Значи, правилното решение е всеки да си включи китарата и да експериментира, аз да говоря. Значи, като пробвате, заповядайте, попитайте, ма аз ще ви отговоря подробно. Двуканален, да. Двуканал. Значи, малко по-сложно е. Направено е последния начин. Значи, двата гейна са последователно свързани. Значи има два отделни самостоятелни блока за гейно. Значи гейна, който е за чистия канал, е направен с да понася изключително големи динамични натоварвания. Тоест, ми може да ударите с пълна сила при напълно отворена китара и той няма да изкриви. Но той е закачен като бустер на мръсния канал. Значи, когато включите мръсния канал, предварително сте си настроили гейна достатъчно високо на чистия канал, вече получавате едно допълнителна атака на мръсния канал и оттам вече получавате по-агресивен и по-дълъг тон на мръсния канал. Мръсния канал е също е направен по особен начин. Той работи на две различни нива, т.е. половината до определено ниво на китарата криви по един начин, при над определено ниво на китарата започва да вкарва второ изкривяване, което е по-твърдо. Т.е. въртейки гена, ви може да налучкате такива позиции или както Митко много бързо се ориентира, въртейки потенциометъра на мастер усилването на китарата си, успява да направи 6-7 различни тона. Нали? Той ще ви го изсвири след малко, ще го чуете. Т.е. стига, почва се от ритъмен блуз, мек овердрайв и се стига до сериозно тип ACDC звучение, нали? Или нещо подобно. Но пак ви казвам, това трябва да го чуете и да го пробвате. Нали? Аз само говоря, а пък ви слушате. Гледам, че имаш два импута в усилателя. Значи, единия е с въведена корекция, т.е. е bright. Има едно избляскване леко въведено, което и за друга импедансна характеристика. Т.е. има китари, които са 7 км и половина, има китари, които са 15 км. Сега едната, като включи съгласуването... Да, точно.
Точно. Към бъкера, като се включат двете намотки последователно, става на 15 км. Значи, другото, което ще ви направи много голямо впечатление, е, че апаратурата има нулев собствен шум. Нулев. Тоест, усилени двата гейна до край, мастерите усилени до край, вичу, шум няма да чуете. Да. Това е пълно превъзходство пред повечето апаратури, които ги има на пазара. Нали, схемотехниката така е проектирана, като изключим, нали, че вътре няма никакви гейтови такива нещо. Чисто е чисто аналогово, абсолютно изчистено, но просто са използвани компоненти, които са с уникални параметри, са подбирани. Примерно от 100 операционни усилвателя са избрани 2, които имат това ниво на шума. Или от 10 крайни стъпала съм направил така, че да може да се комбинира, да се получи така, че да изчезне минимален, да шума и брум от цялата система. В общи линии това е. Значи, пак ще го чуете след малко. Пробайте, заповядайте, посверете, дано да изпитате. Добавени ефекти към това? Да, има, да. Значи, делей, който работи много чисто, който специално съм го проектирал за китара, т.е. работи прекрасно в този диапазон от 100 Hz до 1,268 кГц. Нали, с много прогресивно избистрен се тон. Т.е. всяко следващо повторение е леко избистрено спрямо предходното. Т.е. издига леко високите нагоре, обогатява допълнително тембъра и има въведена модулация, която имитира тип фейзър, такива делейни ефекти. Да, от този тип ефекти. Значи, не съм задълбочавал много модулациите, не съм я направил кой знае колко много дълбока. Просто да обогатява звука при акустична китара. Или при чиста китара, когато се свири, да разнесе леко. Той може да бъде пуснат и спрямо по желание. Делея вече при намаляване на времето на закъснение работи като прекрасно имитира пружинен ревербератор. Имам възможност да направя и вариант, който да има и да бъде с пружинен ревербератор, но се получава много неприятно дрънчение при по-усилена уредба и просто реших, че не е необходимо това и го направих електронно, но пак казвам, не е дигитално, не е точно дигитално. Нали, по-скоро е аналогово, отколкото е дигитално. Чисто, приятно звучащо, нищо дигитално като призвук, никакви обертонични, хармонични добавки отгоре, които да дразнят по-изисканите слухове. И това е. Значи отзад има микрофонен вход. Може да си включите микрофон, линеен вход, който може да си включите, всичко, което да си го използвате като акомпанимент, когато свирите. Има insert and out, където може да включите волум педал, някакъв тип експрешен или какъвто да е педал и допълнителни ефекти, каквито ви харесват, като използвате предусилателната част на апаратурата. И line out, който е за включване или към друга глава, или към студиен миксер за запис. Сега пак са два варианта. В момента е в двата варианта, в двете демонстрационни уредби не е направен симетричен изход, но има вариант за Direct Box симетричен изход, да бъде с който може да се сваля нивото плюс-минус 3 дБ нагоре-надолу, т.е. до 6 дБ може да усилите или да намалите нивото, за да може да съгласувате оптимално с линията, колко е дълга линията и затихването в нея, да преодолете там капацитети по кабели и други такива смущения. И общо взето това е, което има. Отзад има един превключвател на комбото, който разрешава, оторизира изход за външен кабинет, като изключва вътрешния, за да не се получи недоразумение, понеже за да се намалят до минимум изкривяванията, работи с говорители всичко, което е над 8 ома. 8, 16, 32 ома. Тоест, ако имаме кабинет с два говорителя, трябва да бъде 28 омови последователни да стане 16 ома. Значи всички знаем, че, не знам дали всички знаем, но няма значение това, че колкото е по-малко съпротивлението, толкова е по-голям ток, колкото е по-голям ток, толкова са по-големи изкривяванията. Тоест, 4 ома имаме огромни изкривявания, при 2 ома просто са нетърпими. Нали? Това се получава благодарение на нелинейната характеристика на крайните транзистори, там H21 в функция от тока. Тоест, колкото е по-голям тока, толкова по-малко усилва транзистора и усилването пада, но изкривяването се увеличава.
Нали, това беше излишно. Да, да, да. Малко, като почнеш да говориш на български, се обади. Тук трябваше да зададете колективно въпроса на кома на псува, нали? Да. Това е... Пак казвам, почвайте да свирите, сега, няма смисъл да приказвам. Значи, разбрахме, че двата гена си влияят един на друг. Да. Независимо на кой канал си. Окей, това е нещо, което е нещо интересно. Останалите корекции са си независими. Абсолютно независими. Значи, канала. Само геновите са взаимно свързани. Последователно работят един на друг. Корекции. Това е направено с цел да може да се издължи максимално тона на мръсния канал. Тоест да извлечеш от него максимума, защото много от китарите имат доста слаби адаптери. Като ниво, да не приказвам, че повечето не са настроени адаптерите спрямо струните и са на голямо разстояние. Ако някой си мисли, че тона е по-хубав, като е на по-голямо разстояние, греши. Нали, динамиката се влушава драстично от това, тона става по-сплескан, но за сметка на това и по-беден. Тоест, колкото е по-близко адаптера, толкова атаката на струната става в първия момент, цъкането става много голямо. Оттам нататък прикриването в началото, обертоничността се увеличава и тона става по-богат. Значи, на двама от колегите днеска ги помолих само за пробата да си дигнат адаптерите нагоре. След това, ако не им харесва, може да си ги свалят. Нали? Пак казвам, това са индивидуални усещания на всеки един китарист. Всеки си има правото да си харесва китарата, както той се нагласи. Нали? Всеки си има някакъв звук и някакво усещане в себе си и... Значи, моята цел е да им помогна да си го усъвършенстват това усещане за звук, което имат, т.е. да си го реализират на практика. Значи, много от инструментите са с адаптери, които са ужасно глухи. Съвременните китайски инструменти са постигнали просто съвършенството в калпавия адаптер. Нали? Не знам с кого го навиват, с бодлива тел или с косми от... ангорска котка, но определено това нещо не са адаптери. Или поне магнитите, които влагат вътре, са нещо, което не е нищо общо с... Ами да, даже може би три китайски... Аз не сте да трябва да дам микрофон на тебе, Светинка. Може би три китайски... Той, на което с меме, ще трябва да прави за запис на цялото нещо и може би трябва да уточним за тези, които ще гледат записа след това, че съвременните китайски китари са на цената на един хубав адаптер. Не приказвам, че в някои случаи някои адаптери струват колкото 3-4 китайски китари. Да? А някои китайски китари са много добри за чупени на орехи, например, или за оран. Нали, може да прегнете вол в нея и да урете здраво. Нали? Грифа няма да подаде от това. Тоест няма да подаде повече, отколкото е подал по рождение. Нали? Двата осевателя имат три ЦК ключета, които... Значи, трите ЦК ключета са... Първото ключе от ляво надясно е превключване чист канал, мръсен канал. Второто ключе е включване на дилей, там реверб и всичко останало. А третото ключе е включване и изключване на модулацията. Отделно на входа има едно тайно ключе, което е трипозиционно, което ви дава възможност да си избирате вариантите, в които искате да свирите за различни типови китари. Тоест в единия вариант звучи като за акустична китара, другия за куха китара и в третия вариант си е агресивно звучение, но ултрабрайт, такова много блестящо за резачка. За добра резачка. И на главата и на главата на Митко, която забележка, се появи още едно ключе, което е специално за него сложено трипозиционно, което общо взето прави следното. Понеже Митко не му харесва, че главата има повече високи, за това, което говорихме, нали, всеки си има някакъв тон, който си му харесва и с който е свикнал, му добавих едно ключе, което избира три режима на високите. Това го направих с цел да му е по-лесно в свиренето. Да не си играе с потенциометъра малко напред, малко назад, да търси позиции, включва ключето в едната позиция, във втората и в третата, получава три различни тона. Нали, един е с повече високи за соло, втория е по-мътен за акомпанимент и така нататък, или обратното, вече кой каквото търси, каквато му е китарата. Ето 2 кГц и 4 ще свири само на втори хармоник, нали? На най-високия тон. Добре, аз още нещо исках да уточним. Значи, разбрахме, че... Това ключе за митака е сложено специално.
Не, той не е специално това, за метака, то ще бъде за всички ви. Да, нали? Който okay. иска, се го штраква и си избира то, на което му харесва. Нали? Оттам спомних това, което говорихме в предварителния разговор с тебе, че всъщност твоята идея е да правиш къстъм уредби. За точно, това е идеята. Тоест, някой да дойде при тебе да каже, искам това. И получава това, което иска. Да. Значи сядаме двамата, включваме, засвирва и аз и казва какъв точно тон иска. И аз правя тона така, че да му хареса на него. Така че да намерим неговия индивидуален тон, който той си е харесал. И това тук всъщност не е нещо, което да удовлетвори всички, а по-скоро нещо, което удовлетворява тебе. Така ли да разбирам? Значи цялото правене на тези неща удовлетворява да. Само мен. А ако може съвместно да се удовлетворим, нали, ще бъде много добре. Тоест да постигнем едно единство в звук и правене. Нали? Значи с много китаристи съм работил и наистина всеки има индивидуален тон. Забелял съм го, една и съща глава, всеки я гласи по различен начин и звучи абсолютно по различен начин. Сега в някои случаи, единственото, което, ще ме извиняват всички китаристи тук, ама едно от нещата, които най-много мразя е да ми дойде китарист, да си включи китарата, която не е настроена и да ми каже, бе, тук нещо не ми звучи. Е, братко мили, няма как да прозвучи. Нали, елементарно е, втори хармоник на един тон е два пъти по-висок. Нали? Когато имаш разстройване на този тон спрямо другия тон с 5 цента, втория хармоник вече е с 10 цента. На трети хармоник ще бъде с половин тон разстроен. И биенето, като се получи, става ужасно звучение просто. Този въпрос ще питаме колегата Хитлер, нали? Защото... Там за маршови особено добре звучат. Ако ще маршируваме под строй, нали? Да. Ама не, това наистина е така. Сега, те въвеждат... надявам, ако има въпроси от публиката, да ги задавате на микрофона. Микрофона е безличен, тъй, че можем да го подадем, ако има такава необходимост. Нали, Емо? Защото, наистина, пак напомням, прави се запис, нямам нищо против да задавате въпроси и също сега е момента, след малко почнем да свирим. Вижте, колеги, значи общо взето, винаги може да ми се обадите и да задавате въпроси. Нали, на глупави въпроси давам глупави отговори, нали, това е задължително, но никога... Не. Но никога не отказвам да отговоря, да помогна, да се отзова, да дам съвет или с каквото мога там по някакъв начин да съдействам. Дали, това е ми. Мичев, заповядай, ти си. Да, полека, лека. Естествено. Ако споръчам така гола, като та, на Митко ли трябва да плащам авторско право за копчето? Естествено. Той е къстъм, той си има там процент за неговото копче, нали? Да, в каталога ще бъде копче Митко плюс 100 лева, нали? Копче Минчев плюс 20 лева, защото негото е по-малко копче, нали? Ако ще си мерите копчетата. Минчев, приятно свирене. Приятно свирене на вас, момчета. Сега, аз в момента съм се включил в главата, която е направил конака, и тя е включена в този оранж, който донесе ми так. Звука ми минава и през Blackstar HD Dual, който искам да... Понеже много често използвам тази разачка и съм я познавам добре, искам да сравня чистия му канал как се случи с тази разачка и съответно и мръсни канали на двете уредби. Като казвам двете уредби, другата уредба, която също по-скоро ще проверя дали мога да направя сходен звук с моята и с тази на Пацо, е моя маршал DSL-15C. Само за информация, че маршала е с цяло лампов и със сравнението е малко така неправилно, но просто искам да разбера дали ще мога да си направя своя звук. За целта Пацо ми направи един AV switch, с който лесно можем да включим от едната уредба на другата уредба, без да вадим кабели постоянно. Този звук, който чувате в момента, е на уредбата на конака.
Понеже ми така Конака каза за фалшивите китаристи. Сега, понеже времето напредна малко, аз не ще отнема по-малко време от останалите колеги, само ще си направя някакъв звук и няма да свиря парче, другите колеги ще посвирят по на две парчета. Аз само ще направя експеримент с звука. Това е вградяната резачка на усилателя на Коначиев, която звучи мега брутално. Включих и ехото. Правим впечатление, че наистина това, което казва Пламен, има страхотна динамика в този слушател. Тоест, от пръсти мога да свиря много агресивно и много леко всъщност. Това е чистия канал. Сега ще превключа на маршала. Но пък, да, тук са два говорителя, тук е един, но пък маршала има радиостото, че е пълна лампа. Тъй, че няма как, казах, много е неравността на битката просто. Не, можем да направим неравността, ако не сподобим от тя до там, ще повторим подобен звук, но не е това цялата. Заповядай. Че Black Star, защото... Сега ще чуете моя тон с Black Star, т.е. в маршала и Black Star. Като ниво на гейна мога да го сравня с уредбата на маршала. Но това е първия канал. Първия канал на Black Star. Той има и втори канал, който е по-напомпан. Но
Същото нещо, доколкото разбирам от Конакчиев, можем да го докараме и с уредбата с допълнителния ген. Можем ли да пробваме да добавим още малко ген? Сега ще обърна Black Star, ще го включа в уредбата на Конакчиев. Вече втория канал на Black Star. Сега в момента слушаме резачката на Конакчиев. Просто е...
Като капаня пак го усещам, че грешките тук на повече се усещат. Стоя. Изчистени са нещата и аз понеже правя грешки също си го усещам. Вие го усещате сигурно. В случая малко съм намалил нивото на китарата от потенциатора и се усеща вместо на приятен крънч. Като го обера и поставя почти чист тон. И ако удара силно, най-вероятно скриви доста. Добра динамика има като за нещо, което няма лампи в него, е страхотно. Страхотно, браво. Моля следващия колега да се качи на сцената и вие сте го виждали преди на нашите клиники. Това е Дидо Максимов, който направи страхотна клиника. Гледайте я отново в канала. Когато ние ходим да свирим с акустичните китари, практикуваме директно в пулта. Много рядко използвам кубе по много причини. Странно просветлява смръщения ден, спомен загорчава, тя стои пред мен.
искам да докосна пръстите и пак, но не зная просто как, но зная миналото мина, бъдещето не. Ако се докоснем в кратък миг поне, ще избухне огън, ще ни върне там. Няма връщане назад. Тя бе любов. Тя бе любов. Реже като нож и няма ден, и няма нощ. Благодаря за ехото. Чухте как се чува акустичната китара в кубето. Сега ще извадя електрическата китара и ще ви свиря едно парче с така наречената подложка, симбек, плейбек. Да. Thank you.
Всъщност това е изкривяване гейна и всъщност е само на самото кубе. Признавам си, че на мен това леко не ми е достатъчно, защото аз в дясната си ръка имам много слаба атака и по принцип винаги търся някакъв допълнителен бустер или... Давай до края. Е, не си. Имаш още мегдан. Тоест трябва да изсири още едно парче ли? Айде пусни. Ще рискувам.
Ами, така е малко, да, малко, малко по-леко е, просто, не, за дясната ми ръка. По-леко е за така за свирене, признавам си, просто тая китара я бутвам за първи път при живота си, нали, но благодаря за което. Ами, от мен толкова, както се казва, надявам се да съм бил полезен. Сега човека, който ще видите сега да изпробва тази апаратура, за мен лично той е еталона за звук на китара. Човек, който занимава с озвучаване и със свирене на китара толкова много дълги години, според мен, ако покаже каквото е научил през живота си, и знае и може и така натък, ще приключи всичко, няма какво повече да показваме. Добре, ще кажа няколко думи, докато ми така се настроя. Може ли? Проискам да благодаря за дарената възможност господин Конакчев да представим тук тази апаратура. Благодаря много за организацията, която направи Иво Минчев, неговото участие на Митко, на Дидо. Благодаря на всички, които присъствате днес, защото както за мен е голямо удоволствие това да се случи, предполагам, че за някои от вас е голямо удоволствие все пак. Не всеки ден успяваме да се докоснем до апаратура, произведена в България, в особено пък и в нашия град на тези стандарти произведена апаратура. Следете другите събития, които организираме заедно с Иво Минчев, наречени Русе Клиникс, защото всеки път има нещо много интересно. Според мен, пък и ви може да се обрите. Затова кажи, Иво. Ти после ще си кажеш, Митко, готов ли си да не вземам излишно време тук на сцената?
Аз мисля, че няма какво повече да говорим след това, което чух от Митко от пръстите му и от тая уредба. Явно зависи от пръстите. В eBay не се продават, да, съжаление не се продават такива неща. Преди да приключим с заснемането на всичко и да останат скитаристи, които искат да си играят с уредбите тук да си играят, искам да благодаря на Karaoke Star за любезното домакинство. Аплодисменти, моля. Озвучаването от фирма Кетс. И MM Studio, които се грижат за дигиталния запис, който после ще могат да чуят тези, които гледат записа. Благодаря. Искам да благодаря специално на Димитър Минчев, който е тук специално за да снима. Благодаря, Митко. И на двамата китаристи, които се постараха да дойдат да си донесат нещата и да посвирят, да направят това нещо специално за вас. Най-накрая оставих на отново Пацо, който е направил тези хубави творби. Благодаря ти, Пацо, на теб. Ами, чао!